Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Инфая и ви моля за вашето внимание, тъй като всичко, за каквото ще говоря в този видеоклип, е от интервю на CNN. Тоест, това означава, че цялата информация е потвърдена на 100% и е абсолютно достоверна. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че видеоклипът ви е бил интересен, забавен и образователен, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Това помага както на мен, така и на моят канал да расте и да се развива. Това означава още по-качествен контент, още много по-хубави видеа. И преди да започне видеоклипа, искам да споделя с вас за моята Viber група. Тук качвам много интересни статии, които ги няма никъде другаде, и плюс това, приятели, научавате първи за моите YouTube видеа. Нека да спрем до тук и да започне видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! По-високите температури в Арктика размразяват вечната замръзналост в региона. Замръзнаният слой почва под земята потенциално размразява вирусите, които въпреки че са били в латентно състояние в продължение на десетки хиляди години, могат да застрашат здравето на животните и хората. Докато пандемия е отпрещена от болест, от далечното минало звучи като сюжет на научно-фантастичен филм. Учените предупреждават, че рисковете, макар и ниски, трябва да се вземат под внимание. Химическите и радиоактивни отпадъци, датиращи още от студената война, имат потенциала да заразяват както дивата природа, така и всички най-важни екосистеми. С вечната замръзналост се случват много неща, които предизвикват безпокойство, и това наистина показва защо е супер важно да запазим възможно най-голяма част от вечната замръзналост, е споделил Кимбърли Майер, учен по климата в лабораторията за реактивни двигатели на НАСА в Калифорнийския технологичен институт в Пасадена, Калифорния. Вечната замръзналост покрива 1/5 от северното полукълбо, като е в основата на арктическата тундра и бореалните гори на Аляска, Канада и Русия в продължение на хилядолетия. Той служи като вид капсула на времето, съхранявайки древните вируси. Мумифицираните останки от редица изчезнали животни, които учените са успели да открият и проучат през последните години, включително две пещерни лъвчета и вълнен носорог. Причината, поради която вечната замръзналост е много добро място за съхранение, не е заради своите минусови температури, приятели, а заради това, че практически това е среда с много ниско количество кислород и също така светлината прониква много по-трудно. Но сегашните температури в Арктика се затоплят 4 пъти по-бързо от останалия свят, отслабвайки горният леден слой на вечната замръзналост. За да разберете по-добре рисковете, породени от замразените вируси, Жан-Мишел Клавери, почетен професор по медицина и геномика в Медицинския факултет в Марсилия, Франция, тества земни проби, взети от сибирската вечна замръзналост, за да види дали има вирусни частици и дали все още са заразни. Той търси това, което описва като зомби вирус, и е открил някои. Той изучава определен тип вирус, който за първи път откривам през 2003 година. Те са много по-големи от типичното разнообразие и се виждат под обикновен светлинен микроскоп, а не под по-мощен електронен микроскоп, който ги прави добър модел за това като вид лабораторна работа. Усилията му да открие вирус в вечната замръзналост са отчасти са вдъхновени от екип руски учени, които през 2012 година съживяват диво цвете от 30 000 годишна семенна тъкан, намерена в дупка на катерица. От тогава учените също успешно са върнали към живот древни микроскопични животни. През 2014 година той успял да съживи вирус, който той и неговият екип са изолирали от вечната замръзналост. От съображение за безопасност той е избрал да изследва вирус, който може да се насочи само към едноклетъчни амеби, а не към животни или хора. Повторил е подвига си през 2015 година, като е изолирал различен тип вирус, който също е насочен към амебите, и в последното си изследване, публикувано на 18 февруари в списание Viruses, Клавери и неговият екип са изолирали няколко щама на древен вирус от множество проби от вечната замръзналост, взети от 7 различни места в Сибир.
Изследванията са показали, че всеки може да зарази култивирани клетки от амеба. Това, че вирусите, заразяващи амеба, все още са инфекциозни след толкова време, е показателно за потенциално по-голям проблем, казва Клавери. Той се опасява от това, че масово хората смятат неговите изследвания за научно любопитство. Но това, което пропускат хората, е, че един ден тези вируси могат да представляват голяма заплаха за обществото. С цел да не объркам това, което е казал той пред CNN, ще ви цитирам дума по дума неговото интервю пред CNN. Ние разглеждаме тези вируси, заразяващи амебата, като заместители на всички други възможни вируси, които могат да бъдат във вечната замръзналост, казва Клавери пред CNN. Той също така допълва. Виждаме следи от много, много други вируси, е добавил той. Значи знаем, че те живеят там. Не знаем със сигурност обаче дали все още са живи. Но нашето разсъждение е, че ако амебите са все още живи, няма причина другите вируси да не са все още живи и способни да заразяват своите собствени гостоприемници. Това е неговото официално изказване пред CNN, приятели. Следи от вируси и бактерии, които могат да заразяват хората, са открити във вечната замръзналост. Проба от бял дроб от тялото на жена, ексхумирана през 1997 година от вечната замръзнала земя в село на полуостров Сюарт в Аляска, съдържа геномен материал от щама на грипа, отговорен за пандемията от 1918 година. През 2012 година учените са потвърдили, че 300 годишните мумифицирани останки на жена, погребана в Сибир, се съдържат генетичните сигнатури на вируса, който причинява едра шарка. Избухването на антракс в Сибир, който е засегнало десетки хора и повече от 2000 северни елена между юли и август през 2016 година, също е свързано с по-дълбокото размразяване на вечната замръзналост. Биргита Евенгорд, почетен професор в катедрата по клинична микробиология на университета Умея в Швейцария, е споделила, че трябва да има по-добро наблюдение на риска, породен от потенциални патогени в размразяването на вечната замръзналост. Разбира се, учените не могат да кажат със сигурност колко дълго тези вируси могат да останат инфекциозни, след като бъдат изложени на днешните условия. Не всички вируси са патогени, които могат да причиняват заболявания. Някои са доброкачествени или дори полезни за техните домакини. И въпреки, че е дом на 3,6 милиона души, Арктика все още е доста слабо населено място. За да представлява някаква опасност за хората, именно свързани с тези вируси. И все пак рискът е длъжен да се увеличи в контекста на глобалното затопляне, казва Клавери, при което размразяването на вечната замръзналост ще продължи да се ускорява и повечето хора ще населят Арктика в резултат от индустриалните начинания. Клавери не е единственият, който предупреждава, че регионът може да се превърне в благоприятна почва за второстепенните събития. Миналата година екип от учени са публикували изследвания върху проби от почва и езерни утайки, взети от езерото Хейзен, сладководно езеро в Канада, разположено в Арктическият кръг. Те са намерили генетичния материал в утайката, за да идентифицират вирусни подписи и геноми на потенциални гостоприемници. Имам предвид за растения и животни в района. Използвайки анализ на компютърен модел, те предполагат, че рискът от разпространение на вируси към нови гостоприемници е по-висок, близки до местата, където големи количества ледниково-стопена вода се влива в езерото. Сценарий, който става по-вероятен, са затоплянето на климата. Идентифицирането на вируси, съдържащи се в затопляща вечна замръзналост, е първата стъпка към разбирането какъв риск те представляват за Арктика, казва Майнер от лабораторията за реактивни двигатели на НАСА. Други предизвикателства включват количествено определяне къде, кога, колко бързо и колко дълбоко ще се размрази вечната замръзналост. И все пак искам да ви кажа, че размразяването може да бъде постепенен процес от сантиметър за десетилетие. Но има ситуации, когато се случва и по-бързо. Като например в случай на масивни срутвания на Земята, които могат внезапно да разкрият дълбоки и древни слоеве от вечната замръзналост. Самият процес също отделя метан и въглероден диоксид в атмосферата, пренебрегван и подценяван двигател за изменението на климата. Времето лети, аз си подобрявам контента именно с ваша помощ, приятели. Благодаря на всеки отделен човек, който лайква, коментира и споделя моите видеа в социалните мрежи.
Както съм ви споделял и по-рано, това помага както на мен, така и на моят канал да расте и да се развива, което означава още по-хубави видеа, още по-качествен контент и още много повече плюсове. Аз бях Айхан Инфая и ви благодаря за отделеното време. Преди да си кажем чао, искам да споделя с вас за моята Viber група. Тук качвам много интересни факти, които едва ли сте ги знали преди това, приятели. Също така, вие първи научавате за моите YouTube видеа. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас за тези две видеа. Много са интересни, наистина. Натискайте и се наслаждавайте. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели!